Имаш естетично студио и искаш да предлагаш най-търсените процедури целогодишно? Multipulse Neo диоден лазер от най-ново поколение е твоето решение. Инвестиция, която ще ти се изплати до няколко месеца. Десетки професионалисти вече ни се довериха. Те изведаха студията си на ново ниво, с модерна технология, реални резултати и доволни клиенти. Защо Multipulse Neo е толкова ефективен? Защото има цели 4 дължини на вълната. 755, 808, 960, 1064 нанометра. Тоест може да работи и като александрит, и като диод, и като Nd:YAG. А защо това е толкова важно? Защото премахва изключително бързо и ефективно всякакъв тип косми целогодишно и е подходящ за всички фототипове. И най-важното, има американски оригинални лещи от най-престижната фирма Coherent. Тоест, ще правиш супер ефективни процедури много по-дълго време. Лазерната епилация е безболезнена поради много доброто охлаждане до минус 10 градуса и резултати, които са видими още след първата процедура. Има цели 5 приставки, които са много удобни за работа за всяка зона. Освен апарат, ще имаш и доверен партньор, който ще стои на всяка крачка от твоето развитие. Ако искаш да научиш повече или да получиш индивидуална оферта, попълни формата под това видео и ние ще се свържем с теб, за да намерим заедно най-доброто решение за твоя бизнес.